сега ще направя един сладолед. Нещо ужасно елементарно и може да го използвате, ако децата ви не ядат някакъв плод, винаги тайно може да го сложите с плода, с който обичат, защото обикновено изяждат всичко. И ето, например, днеска, освен малините, които те страшно много обичат и всички ядат, значи слагам малини. Значи аз опитвам това да го правя без захар, може да сложите малко захар, ако плодовете не са много сладки, и винаги върви да сложи банан, който днеска няма да слагам. Обаче смокини никой в нашето семейство не обича, освен мен. Обаче в сладоледа, ако ги сложите, никой няма да усети. Марко, издадах се. Обаче всъщност те са много сладки и те правят сладоледа сладък. И значи слагам малини, смокини и слагам и пъпеш. Може да сложите абсолютно всичко, каквото си помислите. Може боровинки. Какво друго слагаме? Праскови слагахме, сливи може. И тайната съставка е сусам и ленено семе, които са смляни. Него го слагат също вътре. Може да сложите, примерно, може да сложите мака, може да сложите такова чия, може да сложите всякакви неща, които децата ви по принцип не ядат. И това е малко прекалено много за 6 сладоледа. И слагате от вълшебната сметана на хармоника, защото без нея нищо не е същото. Може естествено и кисело мляко да се сложи, обаче със сметаната става ужасно вкусно. Нали, Марко? Ти по колко сладоледа наведнъж можеш да изядеш? 1000. 1000? Даже милион. Нашите формулички са общо 6 и понякога, като направим сладолед вечерта, Нина, нашето бебе, изяжда и 6 сладоледа за закуска. И това е закуската. Правили сме го с такива шоколадови стърготини, даже сме слагали вътре цели парчета бял шоколад. Давай, давай да! Това е най-големият консуматор на нашия на тета. Тет, както тя му вика. Тет, да. Така, ето. Това е за тебе, може да го изпиеш. Каквото остане, Марко го изпива със сламка. Обикновено, но тук нямаме сламка. И това е нашия сладолед. Тъй като Нина много често е нетърпелива, отваря камерата и ги случило си 6 да ги изсипе. Но затова и даваме така да си хапне.